Здравейте, приятели! В днешното видео ще направя една и ще представя една бърбон фиеста. А именно, ще се избръсна с крем за бръснане бърбон, който специално на мен много ми харесва на аромат. Ползвал съм го само веднъж до сега, преди няколко месеца. Като aftershave ще използвам друг продукт на бърбон, техният aftershave, който е в доста ефтина опаковка. И мирише, честно казвам, на спирт с някакъв ароматизатор. Не бих казал, че е най-сполучливото нещо, поне на външен вид. Ще видя как ще е на кожата. Отново, разбира се, ще се избръсна с моята любима четка Кент, свински косъм. Ще разбия в купичка за крем карамел. Като бръснач ще използвам отново моята самобръсначка Mule R89, заредена с нощче Perma Sharp, второ ползване на нощчето. Предното видео беше първо ползване, сега второ. Казва, че тези нощчета са доста издържливи, могат спокойно 4 бръснания, може би повече да поемат. А за накрая ще засуча и мустакът с моята вакса Бърда Брат. Да започваме. Няма да слагам при шеф, направо ще започна с кремът. Кремът бърбон доста ми знада със своя аромат и нямах търпение от дни да направя тази фиеста. Ето го и самият крем. Зеленикъв на цвят. Като цена е доста ефтин, намерих го за 20 или около 2 лева. 85 мл е, два пъти по-малък от опаковка Прорази, например. Но и цената е доста прилична. Ухая много повече, отколкото Каро. Но не ухая на Каро. Друг е аромата. Доста силен поне в тубичката. Сега ще го видя. И на живо как е. Ето каква пяна се получи. Купичката не е уредена, най-обикновена метална купичка. Получи се прилична пяна. Мисля, че направо ще започна да нанасим по лицето. Да, ароматът е силен, дори и сега. Много приятен аромат. Не е на сандалово дърво, не мога да кажа на какво е. Ще потърся повече информация на опаковката. И ще опитам да я предоставя, но кремът е унгарски и не знам дали бих се справил с разчитане на съдържанието му. За бърдата не казах 3-дневна, което за мен е повече отколкото би трябвало да е. Обикновено обичам да се бръсна на 2 дни. При третия усещам, че вече не е така комфортно. Което може би зависи от самобръсначката, но моята е с затворен гребен. Малко вода.
първоначалната ми идея бе да направя едно сравнение между Perma Sharp и зелена Astra, но тъй като ще второ бръснане на с Perma Sharp, реших, че няма да е съвсем, няма да е съвсем правилно и справедливо. Доста лесно се приплъзва бръснача. Музиката в момента е буги-вуги, надявам се да не е много силно. Обожавам кремове, които имат силен аромат. Този е определено от тях. Порязах.
В принцип, нощото е доста, доста нежно. Какво се случва ти? Понякога се случва ти порязва. Продължава, бюджетът не като цена, ароматен, не чак колкото провязо, например, като аромат, но все пак силен, в сравнение с каро е доста по-силен, и създава едно удоволствие при бръснене и нанасяне. Правих стабилна пяна, ето имам още колко пяна ми е останало, за още едно избръсване, едва ли не. А сега ще използвам и брада брат. За да засуча мустака, трябва да е сух. Подстригвам го на око, не ходя на бръснар, за да го оформям. Вакс трябва да е топла, държава на стайна температура, иначе се втвърдява доста лесно.
Така ми е леко влажен, може би избързах с наносенето на ваксата. Това е ваксата на брада, брат, за мен върши добра работа. Не съм ползвал много други, само една, която е най-ниския клас и определено не върши работа. Но тази успява да ни фиксира мустака, поне до толкова, доколкото имам нужда. Нямам чак толкова дълги мустаци. В момента са леко влажни и може би би се представил още по-добре, ако бях изчекал някоя друга минута. Но като цяло ще ми свърши работа и знам, че мустака няма да се развали в рамките на деня. Проверено е. И така, благодаря за гледането и до скоро!